Здравейте всички, аз съм Баткат и сега ще снимам на Island, Skyblock. Това е Island-а ни с въобще това е на Bounty Hunter BG, обаче не е инвайдно за неговия Island, тъй като това не е истинския Skyblock, това е друг Skyblock в сервер, който може да играеш групово. И сега аз ще купа малко каблостон и ще направя, ще довърша алеята на идиотчината ли беше, не знам какво беше. И тук трябва само как не падам, това става с shift, ако някой не го знае. Така. И така. Така, окей. Тук трябва да има още трички. Свършим ми каблостона. И тук клип все още нямам много гледания и защото не знам дали имам изобщо гледания. Ура! И тук гледа и просто му хареса да лайкне, ако му хареса. Това става като долу към описанието след клипа има палеца нагоре. Ако ви харесва, натиснете го. И също така, когато влезете в канала ми, има едно червен бутон. Да, нещо бутон. Като правилно трябва да е и с него се, когато го натиснете, се абонирате за мен. И абонирайте се, защото искате при 10 абоната, един от моите абонати, т.е. някои абонати, например, имам някои близки, които са се абонирали, да снят на мен, но те снят понеже само преди това, че са ми близки, ако играят. Не знам, просто искате да снимам. Не знам, за giveaway при 10 абоната ще има. Като то няма да е с подаряване на игра, защото още не мога да подаря игра. За 10 абоната чак игра да подаря не мога. Когато достигна 10 абоната, ще има някаква... какво направи? Така, добре, изгубих всичките айтеми. Гадно. Добре. Всъщност не е много добре. Но... така... каблостон малко... 4. Що взех 4? Така. Така. Тя глупости вече представя в чиста... не съм загубил много каблостон. 10 беше. Не знам. Така. То в чиста имало. Значи то ще го взема и ще довърша алерта на данките. Мене лично много ме кефи дизайна. Много е як. Като сега вършвам тази глупост, не знам колко време снимане, обаче не знам, някъде ако снимам, този клип ще
10 минутки, защото да може хем бързо да скачи. Просто ми се снимаше тук, нямаш какво да правя. Ако искате, ако се абонират, сетих се. Нещо сега съм 4 абонати, много всеки ден следя дали не 5. И ако искате за 5 абонати, ще направим с Bounty Hunter BG, сме се говорили да направим нещо като анимацийка. Не анимация, а просто в Minecraft ще изиграем някаква сценичка или някаква просто тя с вилиджерите. Ще направим специален текчер пак. Това за Коледа, защото идват коледните празници. Това се сетих. Така. Идват коледните празници и може би... Не може би 100% ще направим нещо за Коледа. Короче, формата на клип. Някаква анимация, някакъв мап може да изиграем, такъв празничен мап, в който да има много трудня. Коледен трол има един такъв мап, защото ако сте видели снимката на ProGamers BG, където снима и Bounty Hunter BG, много BG това стана. Там има снимката е точно трудня. И защото да направим някакъв клип, да, точно за пермелише, за някакъв мен ще бъде. Не знам, аз имам една идея за нещо, обаче едва ли ще това. Може за някакво момченце, да има суперсили или за някакъв екшен. Значи, ние мислим, сме го мислили, обаче на мен трябва една програма, така, която още не съм изробил. То е Bounty Hunter има, обаче аз още не съм изробил. В която... в която се прикачват клипове, защото точно много ценно. Тя е много хубава. Хубава е. Защото може да прикачваш клипове, например, като правим 50 часа нещо, 50 минути нещо, 1 час някакви глупости като правим. И едва ли ще се гледа как правим някаква простотия за подготвянето на клипа. И затова ще скипваме. Тоест ще прикачваме 2 видеота. Не, добре. Така и смятам как горе да е от този клип, само да... Да, това ще бъде момент. Но няма да е това от този клип. Ще съберат всичките листенца. И... защото много не игра така. Гадно е просто. И... така, добре, дай. Не, няма да ги обирам, просто няма да. Тя са поничета, ще ги оставим тук, защитайте ми. И благодаря, че гледате този клип, дайте положителен вот за клипа, абонирайте се за канала ми и чао. Чакайте, чао.